край. Няма да дойде. Какви хондата трябва? Той е Цецо, бе. Не е Цецо. Намали тос. Тос намали, а? Зимата няма трол. Не. Май форда. Вода. Не трябва да е вода, вече. Тук е, да, надолу, щом се сложи. Ай, върли още малко. Това е втора на удари и да се изнабра. Това е масът полиганин. Няма мотора. Много грамче. Ого. Това е това. Тя разбухава мъгла. Ай, това ще направи шоу. Джигули. Джигули. Спря той, какво ще направи Ну, валюта, там тебя взял, брат.